Здравейте, приятели! Това е Територията на здравето. Предаването е Пулс. Аз съм Гергана Добрева. А ето темите и гостите днес. Има ли връзка между метаболитен синдром, инсулинова резистентност и здравето на сърцето? Гост по темата е доктор Ценка Бонева. И още. Учени от Медицински университет в Пловдив разказват за здравните ползи от консумацията на арония. Днешното предаване е посветено на хората, които са се проваляли в опитите си да свалят излишни килограми, които се чудят защо като не пият газирани напитки, не консумират банички, торти и вафли, не отслабват. Вероятно, част от тях имат метаболитен синдром или инсулинова резистентност, без да подозират за това. Какво означават тези термини и защо те могат да се окажат сериозен кардиологичен риск, ще научим от моя гост, доктор Ценка Бонева. Доктор Бонева е кардиолог с огромен опит и авторитет. Тя е част от екипа на Александровска болница. Добре дошла, доктор Бонева. Здравейте! Благодаря за възможността да бъда ваш гост. Започнахме с анонса за метаболитен синдром и инсулинова резистентност. Едни термини, които все по-често и по-често се употребяват от ендокринолозите. Ще ви помоля обаче вие да ги обясните през погледа на кардиолога. Метаболитният синдром представлява комбинация от рискови фактори, които увеличават риска от развитие на захарен диабет, на миокарден инфаркт, на мозъчен инсулт, като тази диагноза се поставя, когато са налице 3 от 5 такива фактора, каквито са повишено артериално налягане, високи стойности на триглицеридите, по-голяма обиколка на талията, също така повишена кръвна захар и ниски стойности на добрия холестерол. Метаболитният синдром представлява нарушен метаболитен профил, който присъства и в контекста на захарен диабет тип 2. А инсулиновата резистентност е патофизиологичният механизъм за това състояние. Т.е. клетките стават нечувствителни на отделение от организма инсулин и в кръвта има много големи количества инсулин и глюкоза. Това състояние, заедно с метаболитния синдром, поддържа едно хронично възпаление в организма, което от своя страна води до ендотелна дисфункция. Какво означава това? Ендотелът е обвивката на съдовете, която се нарушава. Съдовете губят своята способност адекватно да се разширяват и освен това се ускорява процеса на натрупване на атеросклеротични плаки. Тоест, метаболитният синдром и инсулиновата резистентност са взаимно свързани. Казват обаче ендокринолозите, сериозен е проблема, трябва да се консултирате и с кардиолог. Защо, доктор Бонева? Къде е ролята на кардиолога? Това, че натрупването на атеросклеротични плаки е един дълъг кумулативен процес, който протича безсимптомно. Пациентите могат да дойдат при нас без абсолютно никакви оплаквания, те да се чувстват здрави. В същото време да имат сериозно изразена атеросклероза. Ето защо ролята на кардиолога е да оцени първо индивидуалния рисков профил на пациента, да оцени каква е функцията на артериите и съответно да предприеме мерки с немедикаментозна профилактика или да се започне медикаментозно лечение. Вие казахте, когато говорихте за метаболитен синдром, казахте триглицериди, които са високи. Това е една част от липидния профил, така познат липиден профил. Ще ви помоля обаче да навлезем малко в детайлите. Основните изследвания, които се пускат в разширения липиден профил, това са общия холестерол, добрия холестерол или HDL, лошия холестерол или LDL, много лошия холестерол, VLDL и триглицеридите. Това са основните показатели. От всички тях най-голямо значение за профилактиката е лошия холестерол, който има директно атерогенно действие. Той участва в образуването на атеросклеротичните плаки. Добрия холестерол и триглицеридите вървят взаимосвързано при пациенти, които имат инсулинова резистентност и метаболитен синдром. Добрия холестерол има защитна функция, но той сам по себе си не е панацея. Той не е защитна броня, тогава когато останалите показатели са извън нормата.
Високите триглицериди и ниския добър холестерол са много честа констелация при хора, които имат нездравословен начин на живот, при пушачи, при хора с затлъстяване, при такива, които са подложени на стрес и хронично възпаление. Възможно ли е, доктор Бонева, един слаб човек да има недобър липиден профил? Неговият лош холестерол да е висок, триглицеридите да са високи и добрият холестерол да е нисък, да е човек с кардиологичен риск? Абсолютно възможно е. Слабият човек, той не е автоматично защитен от дислепидемия, от развитие на атеросклероза. Тук особено голямо значение има генетиката. Има слаби хора, които са с наследствена хиперхолестеролемия. Има такива, които имат хормонални нарушения. Отново да подчертаем начина на живот. Такива, които се хранят нездравословно, които пушат, които не спортуват. И при слаби хора също така може да има лоши показатели от липидния профил. Липидният профил може да попадне в контрол тогава, когато се налага да се пият медикаменти, така наречените статини. Само че хората, когато си закупят тези лекарства, започват да четат и разбират колко много противопоказания, странични ефекти има въпросното лекарство и по своя умосмотрение решават да не го пият. Доктор Бонева, какво е вашето впечатление? Ако един човек е показан за тези лекарства, а той откаже да ги пие, какво се случва, ако не си пием лекарствата за холестерол? Това, което се случва е, че увеличаваме индивидуалния си риск. Статините са медикаменти, които намаляват синтеза на холестерол от черния дроб. Освен основните си ефекти за понижаване на холестерола, те имат и други полезни свойства, които ние в медицината наричаме плеотропни ефекти. Те са свързани с стабилизиране на атеросклеротичната плака, т.е. хора, които са с известни сърдечно-съдови заболявания, с преживяни инфаркти, инсулти или стентирани пациенти, приема на статини уплътнява плаката и я прави много по-малко рискова за по-нататъчни усложнения. Освен статините, разбира се, има и други медикаменти, които в последно време вървят в комбинация с тях. Такъв медикамент, който намалява резорбцията на холестерола в чревния тракт, е в основата на антилипемичното лечение. И новостите в липидологията, това са моноклоналните антитела, както и генната терапия, които се включват, когато останалата терапия вече не действа и наистина подобряват много сърдечно-съдовия профил на пациентите. Връщаме се отново към статините, докторе, защото пациентите, когато започнат да получават силни крампи, един от страничните ефекти при употребата на статини, казват: аз сега ще си спра лекарството. И задават въпроса: до живот ли трябва да се пият тези лекарства, веднъж назначени? Не са особено чести страничните ефекти от приема на статини, а ползите от тях са много повече. И да, приема на статини е една дългосрочна стратегия. Дислипидемията представлява нарушение на хормоналния баланс. Това не е временно състояние, което да бъде повлияно с еднократен прием на медикамента. Така че това е една дългосрочна стратегия. Спирането на статини води до така наречения ребаунд ефект. Какво ще рече това? Това означава, че се връщат изходните стойности на високите липиди, дори понякога по-високи от тези, които са били. И натрупването на холестерол в атеросклеротичните плаки води до тяхното дестабилизиране и съответно увеличава риска, особено при високорисковите пациенти, които вече изброихме с известни сърдечно-съдови заболявания и с захарен диабет. Така че статините не трябва да се спират. Още една ситуация, която ми се ще да коментираме, е пациент, който е с висок липиден профил, който пие статини. Може ли да си позволи да си хапва много въглехидрати, въобще да не спазва никакъв хранителен режим, опирайки се на това, че пие лекарства за намаляване на холестерола? Тук отговорът е кратък и ясен. Категорично не.
Тоест, организма има някакви компенсаторни възможности, но когато нездравословната храна е система, тлъстите меса, концентрираните бързо усвоими захари, индустриалните мазнини, които се намират в тях, имат много силно атерогенен ефект и статините сами по себе си подобряват липидния профил, но е много важно и начинът на живот да съответства на това. Наднормените килограми, борбата с тях, знаеме колко е дълга, колко е изтощителна за много хора. Често те прекъсват тази борба, стремейки се да се хранят здравословно и прибягват към онези медикаменти, към онези инжекции, които могат да гарантират редукция на килограмите. Какво е мнението на кардиолога за тях? Медикаментите, които са били използвани в миналото за редукция на килограми, са имали неутрален, в известна степен и влошаващ сърдечно-съдов профил, за разлика от новите медикаменти, GLP-агонистите, които има доказан положителен, благоприятен сърдечно-съдов ефект в големи рандомизирани клинични проучвания. Това е изключително важно, но от друга страна пък и трябва да се подчертае, че това са медикаменти, които се използват за лечение. На пациенти, които имат диабет и затлъстяване, те не се прилагат само за козметичен ефект, т.е. те трябва да бъдат назначени от лекар, защото въпреки сърдечно-съдовите ползи имат негативни странични ефекти и те са гастроинтестинални и други, които лекарът трябва да прецени дали пациентът е показан за тази терапия. Доктор Бонева, сега, когато ни слушат зрителите, веднага ще си зададат ония въпрос. Ако успея да отслабна няколко килограма, ще ми се подобри ли сърдечно-съдовото здраве? Въобще редукцията на килограмите, къде е в тази верига на сърдечното здраве? Наднорменото тегло уврежда сърцето по няколко основни механизма. На първо място имаме задръжка на сол и вода, което качва артериалното налягане. Повишеното артериално налягане системно пък уврежда сърцето, което задебелява и втвърдява и така се развива сърдечна недостатъчност. От друга страна обаче пациентите с наднормено тегло, те имат увеличена обиколка на талията. Това са пациенти с инсулинова резистентност, с метаболитен синдром. Ето защо редукцията на килограми би подобрила в известен смисъл нещата, но това е едната част от формулата, а не е решението на цялото уравнение. Тоест, трябва да има и допълнителни фактори, ако се налага и медикаментозни за контрол на риска. Лекарите обикновено казват, че начина на хранене е в основата, но той винаги трябва да бъде подпомогнат от добра двигателна активност, т.е. редовна. Каква ще препоръчате на един човек, който е с наднормени килограми, който казва, аз се изморявам докато изкача стълбите, камо ли да влезна в зала и да спортувам? Трябва да се започне бавно и постепенно. Дори с малки крачки, ежедневни разходки, ходене, после бягане, плуване, аеробни упражнения, такива каквито е възможно да понесе човек с постепенно покачване на натоварването. Важни са и силовите упражнения, разбира се, не екстремно, всичко в рамките на допустимото, тъй като натрупването на мускулна маса увеличава базовия метаболизъм и физическата активност като цяло повлиява метаболитния профил на пациента. Това е много важно. Доктор Бонева, много ви благодаря за този хубав разказ за сърдечното здраве, за онези важни неща, които не бива да пропускаме в ежедневието си и в борбата с излишните килограми. На финала на нашата среща, последната минута е посветена на личната рецепта за здраве на моя събеседник. Какво включва вашата? Освен стандартните неща, за които говорих, много е важно и емоционалното здраве. Тоест да сме позитивни, да сме обградени от хората, които обичаме и около нас да са нещата, които обичаме да правим. Разходки сред природата, музика, всичко това подобрява здравето на сърцето. Ще ви помоля да споделите вашата рецепта с нас. Благодаря и аз.
Прекъсваме за кратко, но веднага след рекламите ще научите коя билка е полезна за сърцето.